Бях се стигнала на телефона да ми ги казва. Когато къщи спрах да ме понасят, отивам на работа. Ние ще ме понасяха, но не плащат. Да. То се иззема. Овчам да си лягам. Къде? Да си лягам. Та пък да си лягала. Първо ящи. Доре ме чака да идеш малко. Дали ядахме, ма цял ден? Сега да идеш тогава. То между другото, тъй ще е това. Няма време. Спали. Трънта 5:30 трябва да стане. Сигурна ли си? Ти пак толкова. Ако искаш 4 направо. Не, ма дига ти в 6:30. Ма докато минем всичките през туалетна, през баня, как Правиш курса, правиш 6:30, аз ставам, къде се и тръгвам? Меря в 7. няма да ходиш до туалетна да съм. Мога през нощта да ида. 15-10 не ставам. Имам точно 15 минути и съм готова. Аз още от сега се притеснявам, че съм спазвам графика. Какво се притесняваш? Тя ще го сънува Как ще спазим графика? Да се впишем във времето. 5:30 да видим часовника, бе, към всички. Еми аз като стана, и аз стана пък И ще има летящата дора в третия етаж. 3 часа, 4 часа се будя, че се влизам. Аз като ти обяснявам колко е хубаво да живееш за че какво си знаеш за време. Не се съобразяваш с графици с никой. Още от сега ми. Доро, още си изморена, че си каталясала. До работа. Кажа от тях. Аз за това викам да ида за нас по. Да мога да стана в 5:30 да става. Ще направи графика вече. Ама вие всички ли си на стая? Да. Петя? Да. Кой номер може да става на първи? Ето, казвате номер 1, 2, 3, 4, 5. Чапа толкова. Да, зъбите ми кажа и обличам се и тръгвам. Дайте за да се. За колко ми иска, че съм хората. И кафе няма да пием. 7 и 10 си банята, 7:30 се предава. Ай, тук не видях къде имаш. Вътре има. Машина ми е, че не знам, правят. Вътре правят. Ще ни направя пари. На 5 часа няма да става. Хората вече съществуват. 7 часа ще правят. Голяма опашка има там на това. Сен! Ама делай! Стилно, бе. А нали от край време си имал това? Аз къде сложих тази карта? Няма да
мътъл капят. Толкова отдавна. Удобно ли? Да, бе, удобно ли да няма проблеми? Защо никакъв проблем? Няма спокойно. Ами не добре така. Много ми е добре. И на мен не е добре. Който и да е. Щом ходим, значи се чувстваме добре. Аз не.